Казвам се Ани Каменова, психолог, треньор по емоционална интелигентност, по личностно развитие, ментална терапия, интелект треньор, родов консултант и холистичен терапевт. Започнах като медицинска сестра, в последствие започнах да уча класическа хомеопатия и след това станах психолог и в последствие минах през всичките тези обучения. И реално на практика в дисциплината като психология се обучавам повече от 25 години, но взех диплома преди 13 години. Накратко, това е за мен. Днеска ще говорим как да се справиме с автосаботажите, които ни пречат да вървим напред, да се движиме напред по своя път. Защо? Защото всички ги допускаме тези грешки и всички имаме тези автосаботажи. Разбира се, включително и аз. В никакъв случай не се разграничавам от хората и в никакъв случай ние психолозите не сме нещо по-различно от всички останали. Защото на практика ние също имаме своите грешки, ние също имаме своите заблуди, ние също имаме своите подсъзнателни програми. И точно това понякога ни е накарало да станем психолози, и точно това ни е накарало да станем треньори по личностно развитие. Обикновено пътя започва така, когато човек започне да мисли за себе си. За това, защо не ми върви в определен аспект в живота, защо, примерно, се случва така в живота ми, защо ми се случват едни и същи събития, откъде идва това, каква е тази цикличност, защо е тази повторяемост. И всъщност, разбира се, психологията има много клонове, които може да даде много отговори на тези въпроси. Аз днес ще се спра на един от моите любими клонове, не заради друго, а за това, защото съм установила, че тази повторяемост съществува в една много голяма част от хората. И наистина този клон от психологията е стъпил на базата на дългогодишни проучвания, на дългогодишни изследвания и в същия този момент и самата аз съм го потвърдила за себе си като терапевт и съм видяла, че това наистина е така. И реално аз използвам техники в работата си и методи, които са базирани от една страна, разбира се, на науката, но от друга страна са базирани на това, през което аз съм преминала като опитност. Както лично аз, така и хората, на които съм помагала. И така. И сега, нека малко да започнем. Бих искала да ви помоля да си приготвите поне 2-3 листчета, химикал, тефтерче или нещо тефтерче, водичка си вземете да пиете, за да може, когато приключиме, тази среща да бъде от полза за вас. За мен е важно, когато излезнете от тази среща, вие да имате осъзнавания. Защото когато правиме нещо, най-важното нещо, от което трябва да си вземем след всеки един урок, са всъщност самите осъзнавания. И тогава, когато имаме осъзнаване за определено нещо, съответно после идва момента, в който си казваме, дойде времето да се освободя. Нали така? Така, добре. Така че давам ви, ако нямате приготвени листи химикал, давам ви време за около минута-две. Първо, защо го правиме това нещо? Защото преди да ви запозная с информацията, която искам да ви дам, искам първо да видите осъзнаванията си. Искам първо да видите как сте в точка А. Точка А е съответно проблема, който имате да разрешавате за себе си. Проблема може да бъде във взаимоотношение. Проблема може да бъде, че не сте започнали да вървите по пътя към своята мечта. Проблема може да бъде най-разнообразен, но нещо, което напоследък най-често ви тормози или нещо, което сте го забелязали като повторяемост в своя живот. И молбата ми към вас е да напишете в чата какво искате да научите днес за себе си, какви очаквания имате и какво бихте искали да разберете за себе си. Защо? Добре, днес ще получиш отговори, защо си негативно настроена, защо не можеш да се освободиш от натрапчивите мисли с усилия на волята. До края на това събитие ще се осъзнали дали притежавате този вид на поведение и на мислене и откъде идва. Така, взимате го листа и го разделяте на две части. Просто по средата можете да поставите една черта, можете да обърнете, ако имате А4, дори да го обърнете, да не е вертикален, а да е хоризонтален, за да можете, като го разделите на две, вляво да пишете ситуацията, в която някой ви е изнервил, или ситуация, в която попадате редовно, както в случая Ивета не може да намери някакъв начин, постоянно се лута. Някъде се луташ. Дали това, Ивета, интересно ми е да ми отговориш, това само с английски ли ти се случва, с курса по английски или и с други аспекти в твоя живот?
Мгм. Значи това е повтаряща ситуация в твоя живот. Да се луташ, да търсиш пътя, пак да се луташ, пак да търсиш пътя. Имам към теб следното предложение. Напиши в ляво ситуацията, така както ето тук си ми е написала на мен. Лутам се в тази посока, в която търся да намеря начин, курс по английски язик и това ме кара да се чувствам. Как те кара да се чувстваш? Ето това е много важен момент. Напишете си емоцията. Или, както кой каза, одеве гледах коментара, сега отивам към коментара на така, коментара на Катето. Защо не мога да се освободя от натрапчивите мисли и с усилията на волята, извинявай, и напиши тире. Това ме кара да се чувствам. Как те кара да се чувстваш? Това е много важен момент. Какви са емоциите? Какво е усещането? Как те кара да се чувстваш това? Просто го напиши. Аз няма да ви давам в момента насоки, посоки на емоции и така нататък, за да може да бъде чисто и бяло поле. Да разбереш защо често пъти си негативно настроена към близките си. Мария пише така. Често пъти съм негативно настроена към близките си, защото те, и пиши, правят това. Напиши си го в ляво на листа. Ядосват ме, защото. Много е интересна тук причината. При теб е много интересна причината, кое точно те изнервя, ако е изнервяне и каква е емоцията при теб. И когато сте готови, тук ви давам, да речем, 5 минути, да останете със себе си, да си напишете тази ситуация и продължаваме. Трудно взимаш решения, дори понякога за елементарни неща. Сега ще получиш отговор на въпроса защо ти се случва така, ще разбереш. И в момента, в който получите осъзнаване, можете да пишете аха. Какво искам да ви кажа? Тук вече вие си описахте ситуацията. Теорията, за която днес ще говоря, всъщност това е неорайхианската теория. Нашето поведение, нашето мислене се дължи точно на тези травми, които са се появили в нашето детство. И това е едно неосъзнато поведение, което ние непрекъснато го повтаряме отново и отново, създаваме защитни механизми и съответно си мислим, че сме глупави, а то далече не е така, както и. Почваме да си въобразяваме някакви неща, които са ни втълпили хората, с които сме живеели, когато сме били малки. Или хората, които ние сме възприели за авторитет. Това може да бъде човек, който ни е гледал, баба, дядо, майка, баща, брат, сестра, а може и да е учител от училище. Той също може да се е държал така с нас, по някакъв начин, да ни е казал нещо, което ние сме го възприели за валидно. Така. А, не ми дават това, от което се нуждая. Не се държат според очакванията ми, чета на Мария коментара, не са любвеобилни. Специално тук е важно да разбереш защо ти имаш очаквания към другите. Реално в случая при тебе това са нереализирани очаквания, които ти възлагаш на другите. На практика очакванията, които възлагаме над другите, това означава, че ние очакваме външния свят да се държи спрямо нашите собствени изисквания, което на практика не е в унисон с вселенските закони, така да го кажем. Защо? Защото хората са наши огледала. Хората се държат с нас така, каквото е нашето вътрешно отношение от нас самите към нас самите. Това какво означава? В живота ти се появяват хора, които не ти позволяват определени неща и не са любвеобилни с теб, защото ти самата вероятно си самокритична към себе си или им поставяш си много високи изисквания. Сега като вървим по тези стъпки ще разбереш точно в коя графа се намираш и къде се намираш, защо си там, защо си точно по този начин. И другото, което е, не ти дават от това, което се нуждаеш. Можеш ли да ми напишеш в чата на колко години си? На 34 години. Добре, благодаря ти. Така, на 34 години вече си възрастен човек. И като възрастен човек на 34 години, ти казваш, че не ти дават това, от което ти се нуждаеш. Сега ще разберем тук, все пак аз малко така напипвам насляпо, защото не знае точно какъв е казуса. Ако искаш да споделиш малко повече от него, за да можем да го разискваме повече в дълбочина,
На практика, след като ти имаш очаквания, това означава, че в тези взаимоотношения, а в случая ти проявяваш някакъв вид контрол и високомерие. Ти поставяш очаквания върху този човек и казваш, аз искам ти да се държиш по строго определен начин спрямо така, както аз виждам света. Но този човек има неговите емоционални травми. Този човек носи неговият живот зад гърба си, който и да е той, дори и да е родител, нали, твой родител. Не знам кого визираш в случая, но всеки един човек, с който ние общуваме, той в себе си носи точно тези или подобни на тези травми, или по-скоро съвкупност от тези травми, които също ги проявява по времето на нашите взаимоотношения. И реално ние получаваме от света това, което всъщност ние чувстваме към себе си. Тоест, има нещо, което ти сама на себе си не си позволяваш. Ти не си разрешаваш нещо сама на себе си. Може да не си позволяваш да се радваш на живота. Може да не си позволяваш да си купуваш определени неща. Може да не си позволяваш. В момента пускам най-различни нали, мои предположения за това, защото не знае точно какъв е казуса, но просто ги изреждам какви са събитията, какви са случаите, които най-често хората не си позволяват. Хората не си позволяват да живеят собствения си живот. В името, често пъти, на любовта, на семейството, на децата, на държавата, на работата, която работят, на най-различни външни обстоятелства. Тоест, човек се тогава не живее собствения си живот, нали? Защото той очаква някой друг да му даде разрешение. Аз смятам, че когато човек е на 34 години, не е нужно някой отвън да му разрешава каквото и да е било, а сам може да си го разреши и да си го извоюва. И да каже, аз имам право на това. Съгласна ли си с това, което казвам? Как ти звучи? Има ли за тебе в момента осъзнаване за това, което ти казвам? И сега ще разбереш откъде седи това и коя е доминиращата емоционална травма. Всички в себе си носиме, според неорайхианската теория, ние носим 5 основни травми. Всяка травма, и ето това са травмите, отхвърляне, изоставяне, унижение, предателство и несправедливост, остава отпечатък върху тялото, но и върху нашето поведение, като поведенчески модели. Така, и сега минаваме на травма номер 1. Травмата на отхвърляне. Тя се появява тогава, когато детето е между 0 и 1 годишна възраст. Какво означава това? Тогава се появява този психологически блокаж. Тогава се появява момента, в който детето започва да се чувства отхвърлено и да си мисли, аз съм отхвърлена, аз съм отхвърлен. Така, не си позволявам много неща, ми пише Мария. Добре. Така, травмата на отхвърлянето. Връщам се. Маската е на беглец. Какво означава това? Значи, детето от 0 до 1 година е изцяло зависимо от своята майка. В един момент обаче майката отива в съседната стая, да речем бебето или детенцето до 1 годишна възраст, седи в хола и майката отива в кухнята, за да му приготви храна. Обаче детето е в симбиотична връзка с майката до 1 годишна възраст. Какво означава симбиотична? Доста слято се чувства с майка си, защото все още има спомена от това, когато е било в утробата на мама, на онова топло, прекрасно местенце, където не се е налагало да плачем, за да се нахраним, да плачем, за да ни изчистят или да искаме нещо. В утробата на мама, тогава, когато мама е била бременна, ние сме се чувствали задоволени от всичко. Всички наши нужди са били задоволени, без изобщо да полагаме каквито и да е било грижи за това нещо от наша страна. Обаче в един момент се раждаме. И в момента, в който се раждаме, всеки един човек получава тази травма на отхвърляне. Защо? Защото, пак повтарям, в утробата на мама този дух или това съзнание се чувства като в рая. Да, обаче в един момент този рай, появяват се контракциите и този рай започва да те избутва навън и ти казва, хайде излез, време ти е за промяна, време ти е за трансформация, излез навън. И вече не си на това уютно, топло и защитено местенце, което е на мама утробата, а вече си извън него, в нещо непознато. Нещо, което е страшно, нещо, което не го знаеш какво е. И особено когато раждането е естествено раждане, това е първата травма на всеки един от нас. Няма човек, който се е родил и в него да не стои тази травма на отхвърлянето, като блокаж, като спомен на ниво несъзнавано.
тогава, когато се родим, тогава, когато се появим на този свят, първата травма на всеки един от нас е травмата на отхвърляне. Обаче от този момент нататък е много важно ние успяваме ли да се адаптираме бързо в този нов свят. Можем ли да се справим с тази травма? И ако ни е трудно да се справим с тази травма, тя може да повлияе на човека цял един живот до неговата смърт. Така че тези травми съществуват на ниво несъзнавано. На практика, нашето поведение, нашите мисли, нашите действия 88% се дължат на несъзнаваното, което седи в нас. А несъзнаваното често пъти, не често пъти, а винаги се движи от тези травми, от тези емоционални блокажи, през които ние сме преминали. И само останалите 12% е съзнание. Така. Така че, сега успяхте ли да разберете за травмата на отхвърляне? Това е детето, което е на възраст от 0 до 1 годинка. То седи в хола, мама отива в кухнята да му приготви храна. В този момент детето може да почувства, че е отхвърлено. И когато почувства това нещо, то започва да плаче. Плаши се и си мисли, че мама не го иска вече. И в тази позиция, за да може да преработи човек тази травма, поставя маската си на беглец. Той започва да се държи като невидим. Дори избягва близост и контакти с други хора вече в зряла възраст. Този тип хора имат избягващо поведение. Какво означава избягващо поведение? Това означава, че са повече затворени в себе си, не показват своите чувства и често пъти се страхуват да ги покажат не заради друго, а защото се страхуват, че тази травма на отхвърляне ще се върне и отново могат да бъдат отхвърлени. Така. Друго интересно нещо е тук, че често пъти хората, които носят т.е. травмата на отхвърляне на ниво несъзнавано, често пъти казват: не мога, не знам, трудно ми е, глупав съм, не мога да мисля, не мога да разсъждавам и всякакви такива подобни неща. Продължаваме с следващата травма. Възраст между 1 и 3 години. В тази възраст детето бива възпитавано. Тогава, когато има тази така наречена травма на унижение между 1 и 3 годишна възраст, детето какво прави? Поставя маска на мазохист. Защо? Той е направил някаква беля, счупило е нещо. Мама се е скарала или татко се е скарал. Детето се е засрамило. И този срам поставя на човека в по-късна възраст тази маска на мазохист. Това е маската на човека, който потиска своите собствени нужди, за да угоди на другите. Кажете, имате ли осъзнавания? Ние сме само на първите две. Продължаваме. Другата травма. Това е травмата на изоставяне. Това е травмата, в която детето непрекъснато търси внимание от майка си. И тук често пъти детето стои в позицията на зависим. Това са децата, които са прилепени към полата на мама, непрекъснато ходят по нея, непрекъснато се залепват, майката не може дори да отиде да се изкъпе, не може да отиде до тоалетната, защото детето непрекъснато плаче, търси внимание и непрекъснато казва: мамо, страх ме. Този тип хора наистина се страхуват, че ще бъдат изоставени завинаги. Така че в тази възраст между 1 и 3 години се формира или травмата на изоставяне, и също така и травмата на унижение. Искам тук да ви отворя една скоба. Често пъти в хората има травми, които са комбинирани. Човек понякога не носи само една. Той може да носи 2, може да носи 3, може да носи и 4 травми. И в различни видове взаимоотношения човек да проявява маската на всяка една травма. И сега, докато ви ги разказвам всичките тези неща, вие вероятно ще разпознаете и ваши близки, които се държат по такъв начин. Следващата травма е травмата на предателството. Това е травмата най-често се проявява между 2 и 4 годишна възраст. Това се случва тогава, когато е нарушена връзката между родителя и от противоположния пол. Какво означава това? Ако е момиченце
и е нарушена връзката между, примерно, има отсъстващ баща или супер агресивен баща, или алкохолик, или нещо, което е нещо, което нарушава връзката между момичето и бащата, често пъти това момиче ще се чувства предадено. Защото, по принцип, детето очаква защита от баща си, особено момичетата. За нас мъжете са силата, човека, на който можем да се облегнем, човека, на който можем да се опрем. Обаче в един момент, между 2 и 4 годишна възраст, се преживява. Нещо се случва в комуникацията между дъщеря и баща. И в един момент това, което момичето очаква от татко си да бъде защитено по някакъв начин, бащата реагира по съвсем различен начин, защото той носи неговите травми, неговите емоционални състояния. Той не знае как да се отнесе към детето, училище за родители няма, никой не е съвършен и съответно бащата прави някаква реакция, в която детето я преживява, особено момичето, като предателство. Това, разбира се, не изключва и момчетата. И съответно момичето, в случая говоря за жените, се превръщат в хора, които контролират и започват да изискват. Те започват да казват: аз изисквам другите да се държат така към мен и започват да контролират. Това е маската на контролиращия човек. Човек, който иска другите да се държат според неговите очаквания. Така. Този човек има очаквания и от своите партньори, бъдещи, разбира се. Защо? Защото обикновено, когато търсим партньори, партньорите ние винаги ги търсим да са по подобие на нашите родители. И дори когато имат минуси нашите партньори, те често пъти, тези минуси да ги наречем, са били и в нашето семейство, в нашия баща, да кажем. Защо? Защото това на нас ни е познато, защото ние мислим, че с това можем да се справим. И това за нас в началото не е никакъв проблем, че да речем, давам пример, ако да кажем бащата е бил, имал е проблем с алкохола, да си намериш партньор, който също обича да си пива. И когато за теб това е познато, много лесно влизаш в такава връзка и изобщо това за тебе не е проблем. Само, че понякога в началото. После в един момент започва да се показват проблемите. Така. Продължаваме нататък. Травмата на несправедливостта. Сега искам да ви попитам, понеже тук изреждам най-различни неща, прави ли ви смисъл всичко това, което ви го разказвам в момента? Тоест, разпознавате ли го? Имате ли аха моменти? Ми е интересно, за да не стане само така, че аз си говоря тук. Не искам да бъде само като лекционна форма, а да бъде полезно за вас и да можете да осъзнаете всичко това, за което ви говоря, по някакъв начин за себе си, да имате аха моменти. Просто да разберете защо в дадени моменти се държите по този начин, какви са причините да се държите по този начин. Отново повтарям, ние всичките психолози също го правиме това и продължаваме да го правим. Не си мислете, че ние сме идеални, че ние сме перфектни, че ние ги нямаме тези неща и ние ги притежаваме. Но просто осъзнато работим върху тези неща, осъзнато търсим къде са нашите тези несъвършенства, допитваме се до колегите си, допитваме се до своите ментори и сме достатъчно смели да чуем къде са нашите грешки. На практика, какво се случва? Често пъти потискаме себе си. Обаче всичките тези травматични модели на несъзнавано ниво остават в памета на нашите клетки и често пъти това, разбира се, са потиснати емоции и понякога точно тези потиснати емоции се активизират, когато има тригер, когато се появи нещо, което ни напомни на травмата. Точно в този момент се активизират и човек може да реагира много бурно. Както вече знаем, детето от раждането си до 2-годишна възраст е изцяло зависимо от мама. И вече в зряла възраст тази зависимост може да се превърне в фрази като не мога, не знам, това не зависи от мен. Това означава, че човек реагира от позицията на детето. Решението не е в мен. И когато човек реагира по този начин, трудно ми е, лутам се, не знам как, този тип човек много лесно може да бъде манипулиран. Много лесно може да бъде манипулиран. Така че тук какво е основното?
Осъзнавате ли какво е основното, което трябва да се разбере? Тук човек трябва да разбере, че вече е голям, че вече е на реалната си възраст и може да си позволи да управлява собствения си живот. Тук човек може да си погледне личната карта и да каже: аз в момента съм на 35, на 40, на 50. И примерно, ако често пъти този човек казва: не знам как, не мога и не разбирам, трудно ми е, да си отговори на въпроса: а ако знаех как, какво щях да направя? Следващата позиция се формира между 5 и 12 годишна възраст. Тя се свързва с ролята на доброто момиче или доброто момче. Те искат да помагат на всички. Тук са така наречените класически спасители. Често пъти те казват: аз ще се справя, аз знам как. Това са хората, които спасяват всички, винаги намират време за своите приятели, винаги разпокъсват се само и само да помогнат на всички останали. Обаче тук какво се случва? Случва се едно абсолютно изтощение, защото в този период между 5 и 12 годишна възраст детето се опитва да се докаже. И опитвайки се да се докаже, реално то какво прави? Непрекъснато казва: аз знам как, и не иска помощ отвън. Дори някой да му предложи помощ отвън и да му каже: дай да ти помогна, той и я отказва. Познавате ли такива хора? Разпознавате ли себе си в този тип поведение? Пишете в чата. Тази позиция често пъти води до изтощение, води до разочарование, тъй като човек пренебрегва своите собствени нужди и зад това нещо стои скритата потребност от това да бъде одобрен от другите. И тук отново имаме какво? Страх от това да не бъдем забелязани. И тук е: аз мога, аз знам как. Ти може да не знаеш точно как, обаче съвсем друго е да носиш тази маска и да кажеш: аз знам как. И да кажеш: не, аз не искам помощ. Какво е поведението на хората, които... Благодаря ви за отговорите. Какво трябва да бъде поведението на тези хора, на класическите спасители? Класическият спасител дори ще пренебрегне собствения си живот и собствените си нужди и няма да си позволява да живее живота на мечтите си. Няма да си позволява да си доставя удоволствие от живота. Няма да си позволява да ходи по екскурзии. Няма да си позволява да си купува скъпи неща, каквито иска. Няма да си позволява неща, които са му любими да ги прави. Той няма да си ги позволява в името на нещо. В името на това да бъде спасител на другите. Защо? Защото иска да се почувства оценен. На класическите спасители, това е вече съвсем друга, ще влеза за малко в една друга теория, която е теорията в триъгълника на Карпман. Там имаме поведенчески модели, които са спасителя, жертвата и агресора. И какво се получава? Когато се появи, винаги на сцената се появява една жертва, която много страда, която казва: о, аз съм много страдаща, имам нужда от помощ. Тогава се появява задължително някой агресор, който да тормози жертвата. И в един момент естествено се появява спасителя, който казва: аз ще дойда да те спася, ще спаси жертвата. Обаче, какво е интересното сега на тези модели? Искате ли да разберете какви са скритите изгоди на тези модели? Интересно ли ви е да го разберете това? Всяка една от тях има своя скрита изгода, неосъзната. Знаете ли го това? В интерес на истината, аз също много дълги години съм била в ролята си на спасител и хората, които избираме такива професии, като медицински работници, психолози, ние сме в ролята на спасители. Също спасяваме хората. Колкото е интересно да звучи, това е факт, е самата истина и няма защо да се крием от нея. Това е самата реалност и за нас самите. Както ви казах, не разграничавам себе си от тези позиции. Така. Сега, какви са скритите изгоди на тези позиции? Жертвата има изгода да бъде жертва или да стои в така наречената детска позиция. На не знам, не мога, не знам как, не мога да намеря решение, трудно ми е. Защо го прави това жертвата? Защото жертвата иска да бъде център на внимание. И жертвата, отбележете, тя няма изгода. Тя няма изгода да бъде спасявана. Жертвата не иска да бъде спасена. Това е интересното. Жертвата иска да бъде център на внимание. Обаче веднага се появява един агресор, който е тормози. И жертвата почва:
този се държи така с мене, как може такова нещо, той така прави, онака прави, аз горката, аз нещастната, той ме тормози, той това. Това често пъти са жените, които стоят в дълги години в токсични връзки, токсични взаимоотношения. Жени, които на практика живеят с човек, който ги тормози, независимо дали е психически, дали е физически. Обаче те непрекъснато се оплакват на приятелките си, на познатите си, на роднините си. Оле, горката аз, оле, горката аз. Така де, хубаво, оле, горката аз. Но ти имаш решение да напуснеш тази връзка, след като ти се чувстваш толкова зле, след като си толкова нещастна, след като този човек толкова те тормози, ти обаче продължаваш да живееш в същата тази токсична връзка. Година, две, три, 4, 5, 10, 20. Познавате ли такива хора? Кажете ми. Кажете ми вие, познавате ли такива хора? Интересно ми е просто да ми кажете, защото аз познавам много такива хора и ми кажете за себе си. Така, тези хора, каквото и да им казвате, каквито и съвети да им давате, те няма да ви послушат. Защо? Защото защото на ниво несъзнавано тези хора искат да си останат в тази роля на жертва, за да бъдат център на внимание. За да бъдат център на внимание, те смятат, че е най-добре, когато влезнат в така наречената драма queen. Или аз ги наричам рицара на печалният образ. Често пъти, години наред, аз съм плакала за съдбата на мои приятелки. Буквално съм плакала за тях. И съм се чудела защо толкова много страда тя миличката, тя горката. И аз съм влизала в ролята на спасител. И не съм можела да разбера защо, като и давам съвети, като и казвам, добре, напусни тази ситуация, излез от тази връзка. И първата реакция, ама аз няма къде да живея, ами аз не знам как да се оправя. Ето веднага детската позиция. Ами то, на мен така ми е и сега. На тези хора им е изгодно да стоят в тази токсична връзка, защото те имат, да речем, и материална изгода в тази връзка. Нали, той си казва, да, на мен не ми е добре, обаче пък аз материално, нали, имам живот, имам жилище, той ми осигурява, да речем, пари, храна, подслон и така нататък. И този човек винаги търси, повярвайте ми, да бъде център на внимание. И вие колкото и да се опитвате да го спасите, няма да можете. И какво прави Спасителя? Спасителя помага на жертвата, защото той се чувства дълбоко неоценен. Той помага на тази жертва, за да бъде оценен. И съответно ще помогне, както вече ви казах, на този приятел, на ония приятел, на третия, на четвъртия, на петия. Не заради друго, а за да бъде забелязан. Това е несъзнаваното в Спасителя. Той има нужда от това да бъде оценен, да му каже, много ти благодаря, благодаря ти. Да, много ти благодаря. И когато го чуе Спасителя, се чувства добре. Факт да му благодарят. Така обаче, какво прави Спасителя, правейки тези неща? Неговата грешка в случая е, че той на практика забравя за собствения си живот. Той се разпокъсва, разпилява се, фокуса, концентрацията му изчезват, неговия собствен живот изобщо едва ли не придобива център. Нали? Той е някъде около другите. Като свободен електрон, той не е в центъра си. Прави ли ви смисъл всичко това, което ви казвам до момента? Имате ли осъзнавания? Аз съм била в ролята на спасител, но никога не съм имала нужда да се чувствам в центъра. В центъра, точно за това, спасителят няма нужда да се чувства в центъра. Жертвата е тази, която иска да бъде в центъра. А ти имаш нужда да бъдеш в периферията, за да бъдеш оценена. Разбираш ли го това? Просто удовлетворение, че съм помогнала. Да, да, точно така. Това е удовлетворение, че си помогнала, обаче на несъзнавано ниво ти искаш да бъдеш забелязана, да бъдеш оценена. Това е на ниво несъзнавано. Това е характерно за всички видове спасители. За всички видове спасители, всеки един спасител иска да бъде забелязан. Всъщност, за да бъде оценен. А пък така, агресорите това са скритите лидери. Това са хората, които смятат, че трябва да контролират света. Какво говорихме одеве за травмата на контролиращия, за маската на контролиращия? Значи, това е човек, който, ето тук ще се върна малко на така, къде беше само, че да го видя слайда. Тук вече говорихме за маската на контролиращия. Малко по така, така, така. Така,
Така, сега ще намериме маската на контролиращия. Това е човека, който смята, че абсолютно винаги е прав. Това е маската на контролиращия. Това е и често пъти тук влизат и агресорите в това нещо. Сега, когато имаме неразбирателство с нашия партньор, защо се случва това нещо? Защото понякога ние започваме да се съревноваваме с партньора си. Започваме да влизаме в взаимоотношения на съревнования, като на състезание. Аз ще ти покажа, че мога по-добре от теб. Аз ще ти покажа как. Ти не знаеш как. Но всъщност партньорът ти вероятно знае как, но просто го знае по друг начин. Но ти желаеш да контролираш ситуацията за това, защото смяташ, че ако не изконтролираш тази ситуация, ще я изпуснеш от контрола си. Сега в момента прави ли ви осъзнаване това, което ви казвам? Това е една много често типично срещана грешка в семейните взаимоотношения, когато хората започнат да обясняват: аз ще се справя по-добре от теб. Те започват да се държат така, сякаш са на състезание, сякаш не са партньори, а са на състезание. Един вид: сега аз ще го направя това по-добре от теб, ти не знаеш как да го направиш. Това е отново маската на контролиращия. Маската на човека, който иска да се докаже. Тук може да бъде този човек в тази позиция. Той може да бъде както спасител, така и агресор. Едновременно спасява, защото казва: аз ще ти покажа, нали, как аз ще ти покажа това, аз ще ти покажа онова. Един вид се представя себе си за спасител и в следващия момент аз ще ти покажа, вече всъщност е вид агресия. Това вече е вид доминиране. Когато ти се опитваш да покажеш на някой друг, че си повече от него, ти вече се превръщаш в агресор, колкото и миличко да му го обясниш, колкото и дори с усмивка да му го кажеш. Сега ще ти покажа как. Реално това всъщност е високомерие. По-добрият вариант е да кажеш: ви сега, аз знам друг начин, чрез който може да станат нещата еди си как. Или не мислиш ли, или дай да опитаме. Това са начините, в които е важно да се разпознаете себе си. Вие как взаимодействате с хората около себе си, с вашия съпруг, с вашите деца, с вашите родители. Ние често пъти допускаме тази грешка, и го казвам категорично грешка, да се държим така с родителите си. А всъщност родителите ни са по-големите от нас и всъщност хората, които знаят как, това са по-добре, това са нашите родители, защото те имат по-голям опит и най-малкото, което ние им дължим нашия живот и нашето уважение. И ако кажем на нашия родител: аз това го знам по-добре от теб, вие автоматично влизате в ролята на агресор спрямо вашият родител. Сега разбирате ли, прави ли ви смисъл стъпка по стъпка, като се движим по тези теми? Разбирате ли какво искам да кажа? И ако сте жена, можем да бъдем и тримата. Точно така, точно така, Иве, в различни ситуации, в различни взаимоотношения с различни хора, можем да бъдем както агресори, можем да бъдем спасители, можем да бъдем и жертви. Абсолютно винаги. Добре. Когато казвате на своя партньор: ще ти покажа, че мога да се справя по-добре от теб, това често пъти води до загуба на женската и мъжката роля в семейството. Съответно се получава така нареченото окастряне на мъжа. Жената може да се превърне в конкурент на мъжа, вместо да бъде негов партньор. И когато се случи този вид неразбирателство, мъжът започва да търси жена, която ще го види и която ще го види в светлината на спасител, в светлината на кумир. И на несъзнавано ниво, когато жената започне: аз ще ти покажа, че мога да се справям по-добре от теб, все едно му казва: аз нямам нужда от теб. Сега разбирате ли го това? Много ми е важно да ми кажете това, дали го разбирате. Просто спирате да гледате на себе си като партньори, а започвате да се възприемате като конкуренти или като съперници един на друг. До момента дава ли ви осъзнаване
ново разбиране за живота, нов поглед към живота, всичко това, за което ви говоря в момента. Или както аз обичам да казвам, отваряли ви файловете. То съвременен свят. Да, има много такива случаи, които вече описах, защото и всичко това дойде от нашата еманципация, от женската еманципация, където ние започнахме, ще ви покажем, ние сме равни на вас и така нататък. Да, ние сме равни до едно ниво, можем да работим, можем да се грижиме, но да не забравяме никога, че ние сме на първо място жени. И жената е необходимо да уважава, да почита мъжа, да го разбира. И тогава, когато мъжа каже нещо, и вие знаете, аз това го знам по-добре от теб, когато ви дойде като мисъл, аз мога да се справя по-добре от теб, намерете асертивен начин да общувате с човека. Не да му кажете, ама сега ще ти покажа на тебе, като се едно сте наистина на състезание. Сега разбирате ли го? Да, точно така и по този начин губим любимия. Ние му даваме крила. Мгм. Ние му даваме крила. Изпитвам го с моят партньор. Да, точно така се случва. Точно по този начин се разрушават връзките, защото хората на несъзнавано ниво, пак повтарям, вместо да се чувстват като партньори, те започват да се чувстват като конкуренти на състезание. И ти, когато се прибереш вкъщи, вместо да си починеш, или да си кажеш, ето сега ще си отпочина, тук ще си хапна малко салатка, ще пина 50 грама ракийка, ще седна срещу телевизора и ще гледам един матч, идва моята съпруга и почва, чакай сега тук ти да видиш аз как по-хубаво от тебе знам, това. И се започва една красота. Така е. И ти в този момент виждаш вече в тази прекрасна жена, в която си бил влюбен, ти виждаш един човек, с който трябва непрекъснато да се състезаваш. И вместо да си почиваш у дома, на тебе, на едно несъзнателно ниво, мозъкът ти започва да работи на вълна, аз сега трябва да се състезавам. А всъщност мъжете, както и ние жените, не искаме непрекъснато да се състезаваме. Всеки един от нас търси внимание, разбиране, оценяване. И тогава, когато му кажем и му покажем, аз те ценя, аз те разбирам, знае, че ти това го правиш, виждам, че го правиш по различен начин, ама искаш ли да опитаме? Какво ще кажеш? Ако опитаме, как мислиш? Ето тук вече правите ли тънката разлика в комуникацията? Тук вече не е състезаване, тук вече вие поставяте въпрос. Тоест, вие казвате на човека, аз приемам начина по който ти виждаш света и начина по който ти действаш. Аз го разбирам, нали? И не се състезавам с теб. Така, любимият чета тук. В началото на връзката ни не приемах помощ и се дразнех, но в последствие позволявах на този мъж и още повече се разгърна към себе си и към мен. Точно така. На мъжете е важно да им позволяваме да ни помагат, за да се чувстват мъже. Когато започнем, аз ще дигна тая туба тук 10 литра, аз ще напазарувам с тежките турби и ще прибера в къщи. Ние дори си сменяме ролите. Ние дори оказваме, аз съм мъжа, ти си жената, почивай си. Той си почива, обаче търси място там, където да бъде и да покаже себе си като мъж, защото те имат тази нужда. До тук това нещо прави ли ви смисъл? Така. Влизаме в последната позиция, А5, манипулацията и бунтарството. Често пъти в тази позиция това е травмата на предателството. В периода между 14 и 18 години вече децата имат приятели и преживяват травмата на предателството. И заедно с това пубертета, знаете, фазата на младежкия бунт и често пъти смятат, че могат да променят света. Често пъти се противопоставяме на установените норми. И по този начин идва и желанието за манипулация, и желанието за контрол. Някой от тебе беше написал, дразня се постоянно на близките си, те не се държат по начина, по който аз очаквам. Обърнете внимание на тази позиция. Много сериозно внимание обърнете на тази позиция. Не за друго, а за това, защото когато искате другите да се държат по начина, по който вие сами виждате, съответно, вие очаквате първо света да чете вашите мисли и да се движи по вашите правила. Но истината е съвсем различна.
Това нещо, което вие очаквате от другите, сами го дайте на себе си. Не го очаквайте от другите, защото околният свят не ни е длъжен да живее според нашите собствени виждания и правила. На мен също ми е било трудно това да го възприема като урок, но когато го разбрах, се освободих от всякакви видове очаквания. И когато ми се случи нещо, което някой друг се държи не по начина, по който очаквам аз, съответно, какво се получава на практика? Какво правя аз? Казвам си, този човек се държи така с мен, защото аз имам такова отношение към себе си. Чакай сега да видя какво е това отношение към мен. Както вече казах по-нагоре, говорих с кой беше в чата, с Мария мисля, че беше. Другите, нали, другите не се държат с мен така, както очаквам аз. Ами, ето това е. Значи, ако започнеш ти сама да се държиш към себе си, както очакваш другите да се отнасят към теб, в този момент другите ще започнат така да се отнасят към теб, така както ти искаш. Но първата стъпка е ти сама да си позволяваш, ти сама да го правиш за себе си. Разбираш ли го сега? И ето ви стъпката. Как да излезнете от тази позиция? Да избягвате високомерието към отношението си към другите. Да разберете, че не е необходимо да променяте или не е необходимо да контролирате хората около себе си. След това, много важен момент, вместо да се опитвате да съветвате всички други, всички съвети, които ги имате към другите за това как да се отнасят към другите или към вас, напишете си ги на едно листче и си ги прочетете. На несъзнателно ниво това е съвет, който е от вас към вас самите. Сега разбирате ли го това? Прави ли ви смисъл всичко това, което ви казах до този момент? Кажете ми, разбрахте ли? Имате ли аха моменти? Какво осъзнахте за себе си? Така, аз ще продължа нататъка да ви разказвам, защото времето напредва. Следващата шеста грешка на ума. Отхвърлянето. А аз това не го притежавам. Не, не, това е изключено. Това е иллюзията за съвършенство. Аз съм съвършен, нямам абсолютно никакви такива неща от всичко, което до момента Ани каза. Аз нямам такива работи. Това е тотално отхвърляне. Повярвайте, няма човек, който да няма в себе си една от тези емоционални травми или не е бил в живота си спасител, или не е бил в живота си жертва, или не е бил в живота си агресор. Няма такъв човек. Тук въпросът е в това колко често в живота си сме в едната от тези три позиции на жертвата, на спасителя или на агресора. Най-често тук можете да си запишете на вашия лист колко често се чувствам в ролята си, колко често играе една от тези три роли. И нали, тази дама, която беше написала, че очаква от другите да се държат спрямо нея по начина, по който тя очаква, има и в предвид, че тук говорим за тиха, прикрита агресия. Разбираш ли? Тук говорим за агресия. Агресия е тогава, когато се опитваме да доминираме над другите и да кажем и да ги контролираме и да им кажем те как да се държат към нас. Сега разбирате ли нещата как седят реално? Говориме си нещата такива каквито са. Без да им слагаме маски, просто за да можете да разберете себе си, да осъзнаете къде са нещата, които имате да отработвате. Така. И тази грешка на ума, често пъти хората отхвърлят всичко. Сигурна съм, че познавате такива хора. Често пъти това отново са агресорите или прикритите лидери. И те казват, не, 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 тези неща аз не ги притежавам, аз съм толкова идеален, аз мога всичко сам, аз нямам нужда от помощ, аз съм толкова велик. Често пъти тук стоят и хората, които стоят в нарцистичната фаза на поведението си. Това са хората, които са влюбени в себе си и така нататък. Аз не притежавам тези качества. Всъщност това е защитна реакция. Аз самата съм ги осъзнала. Някои неща, дето ме дразнят в околните, ги имам в себе си, но не мога да се справя с упоритост. Да, за това е необходимо работа със себе си и осъзнаване. И следващата, тук са вече много набързо преминавам, травмата на отхвърляне, тук е чувството на ненужен съм, страховете на тези хора са от интимни взаимоотношения, близост,
Страх от провал, разочарование от другите и от това да бъдат забравени или пренебрегнати. Връщам се към първата травма. Втората травма на изоставяне. Чувство, че няма на кого да се опра в трудни моменти. Страх от самота, страх от изолация, страх от емоционална зависимост, страх от изоставяне от близки хора, страх от загуба на любов или привързаност. Травмата на унижението. Усещането, че ще бъдат засрамени. Страх от публична изява. Страх от това да не бъдат приети заради своите недостатъци. Страх от това да покажат своите емоции или своята уязвимост. След това, травмата от предателството. Тук са страхове от... Тук хората се страхуват да се доверят на другите. Страх от това да не бъдат изменени, да няма лъжа страх от това да не бъдат излъгани, страх от това да не бъдат контролирани или манипулирани. Ето тук отново ви казвам за агресията и за контрола. Страх от това да изоставиш това, в което си фиксиран, собствените убеждения или собствените ценности. Страх от нарушаване на обещания или неспазване на договори. Така. След това, травмата на несправедливостта. В травмата на несправедливостта често пъти хората смятат, че често хората се възползват от тях. Често пъти се възползват от тяхната добрина. Страх от липса на контрол, страх от това да не получат признание за своите усилия. Ето ви тук ролята на Спасителя. Страх от авторитаризъм или хора с власт. Така. И страх от това да не бъдат обвинени от нещо, за което те не са направили. Защото имат чувство за вина. Така, добре. Така, малко ще ви поговоря съвсем накратко, че от гледна точка на родологията, тези травми понякога хората ги унаследяват в резултат на генетично унаследяване, в резултат на възпитанието от рода, в резултат на това какво са насъдили нашите родители, как да се държим, по какъв начин да се държим в обществото. Така, това е заученото поведение в социума, поведението на спасителя, агресора и жертвата. Това е абсолютно заучено поведение в социума. Това са родовите модели, които ние унаследяваме и често пъти повтаряме чисто несъзнателно и така нататък. И искам сега да ми обясните, това сега дава ли ви яснота и всъщност дава ли ви вече смисъл на всичко това, което говорихме до момента? Страх от провал и унижение и други, да. Страх да ме манипулират отново, понеже злоупотребяват с добрината ти. И ето веднага мога да ти кажа, че ти влизаш, Кате, в ролята на спасител. Обаче заедно с това, при тебе оказват влияние и тези другите травми, за които вече споменах. До тук сега успя ли да разбереш какви са нещата? Аз ще ви оставя домашно, разбира се, което да си го направите. И този, който иска да продължим, да работим заедно, да ми пише. Мисля, че ми имате Фейсбука. Ако нямате Фейсбука ми кажете, за да ви оставя телефон, с който можем да се свържеме и мога да ви кажа по какъв начин бихме могли да продължим да работим за това, защото по принцип е важно. И ето последната грешка на мозъка, която много често я допускат хората – отлагане. Често пъти хората отлагат да работят със себе си. Един път, защото са в ролята на спасители, както вече казахме. Аз сега няма да работя със себе си, защото имам други неща. Нямам време. Най-честата причина човек да отложи да работи със себе си е да каже, ами аз нямам време. Ами ти, ако нямаш време за себе си, нали, и ако постоянно го повтаряш година след година, месец след месец, на практика ти ще продължиш да стоиш в същата тази травма. Когато не я отработиш, ти ще продължиш да стоиш в нея. Просто няма как, като ти стои тази травма, тя крещи в поведението ти, в начина по който ти се отнасяш към хората. И тогава, когато започнеш да работиш със себе си, и колкото по-бързо започнеш да работиш със себе си, ти просто излизаш от тези роли и излизаш от детските позиции и влизаш в поведението на зрял човек. Така. Често пъти хората отлагат защо? Защото се страхуват от провал. Ами, ако не се справя. Точно за това сме ние психолозите. Защото ви показваме начините, както ето сега имахте аха моменти за рамките на колко на около час и половина. Имахте толкова много аха моменти и осъзнавания. Съответно,
Няма вариант, в който вие да не се справите. Варианта да не се справя означава, че аз не искам да поема отговорност за себе си и за собствените си действия. Аз стоя в позицията на дете. Мисля си, че няма да се справя. Това е още първата позиция, за която вече говорихме, детската позиция. Там, където детето е зависимо, което казва, аз няма да се справя, ако съм сама. Аз няма да се справя, не мога да се справя. Нали? Детето мисли, че не може, и детето наистина не може да се справи до към 2 годишна възраст или 3, то не може само да си приготви храна, не може всичките тези неща, които майката може да му ги даде, то не може, няма как да ги направи само, наистина. Но да си на 25 години плюс и да продължаваш да мислиш, ако не се справя, това е равно на аз не искам да поема отговорност за себе си. Това е самата истина. Колкото и да не ви харесва, това е самата истина. Защото тук въпросът е следния. Добре, ами ако можеше да се справя, какво щях да направя? Какво щях да направя, ако можеше да се справя? Така, следващото нещо е, колкото и парадоксално да звучи, е страх от успех. Ако аз се променя, светът ще се промени. Ще се промени средата около мен. Ще се промени, може би, ако избера да излезна, тук говоря хипотетично, ако избера да излезна от тази токсична връзка, средата ми ще се промени. Първо ще остана сама. Или ако променя работата си, средата ми ще се промени. Това е много страшно. Това означава, че имате страх от непознатото. И съответно, ето как страхът от успех може да ви вкара в следващия страх от непознатото. Аз ще влезна в комуникация с много хора, ще се запозная с други хора. Ми какви са тези хора? Ми те какво може да ми причинят? Ми какво може да се случи? И отново се връщаме къде? Отново в една от тези детски позиции. Така. След това перфекционизъм. Ами аз това няма да го направя, няма да започна, докато не съм на 100% готов да започна. Какво означава? Често пъти, смисъл, на вас случвало ли ви се да искате да работите с психолог, с психотерапевт, да работите с себе си, с треньор по личностно развитие и да си кажете, аз не съм 100% готов. На този етап още не съм готов и сега чакам нещо. Случва ли ви се такова нещо на вас? Познато ли ви е? Другото, което е иллюзията за време. Има време, ще го направя по-нататък. И минава 1 година, 2 година, 3 година, 10 години и така нататък. Добре, Кате, колко години отлагаш? Колко години отлагаш промяната, своята собствена промяна и своята трансформация? Защото човек, когато се трансформира, и света около него се трансформира. Колко години е това? Доста. Колкото повече отлагаш, толкова повече ти ще продължаваш да си в тази позиция А, в която си в момента. Това е лявата половина на листа. Всичките тези мисли и емоции, които те владеят, те ще продължат все още да са така, защото ти продължаваш да отлагаш. Така, за натрапчивите мисли. Натрапчивите мисли са тема, която са тук в всичките тези слайдове. Натрапчивите мисли са в резултат на всичките тези позиции. Всичките тези позиции. Страх ме е от. Ако се върнем в слайдовете, сега трябва да започнем наново да някъде около час да говориме. Заради това, като цяло, ти предлагам, ще ти пусна да изгледаш още един път, за това правя запис на хората, които сте тук на днеска. Ще ви дам този запис, за да можете отново да преминете през всичките тези неща, за които говорих. Всичко това, през което преминахме, са натрапчиви мисли, тате. Всичко това. Това са страховете, за които говорех. Ето ти ги тези страхове, за които говорех. Всичко това са натрапчиви мисли. Натрапчивите мисли стоят в резултат на всичките тези заучени поведения от детската позиция. При теб в случая натрапчивите мисли най-вероятно идват за това поради две основни причини. Причина номер едно. Не работиш със себе си. Отлагаш. Нежеланието да работиш и отлагането на това да работиш със себе си показва, че ти отказваш да минеш през тези осъзнавания. Натрапчивите мисли се въртят тогава, когато човек стои в детската позиция. Първите две. Травма от отхвърляне, травма от изоставяне. Страх ме е, че. И това е, няма как тук да преминем през тези натрапчиви мисли,
Не заради друго, а защото това е един процес, през който е необходимо да преминеш. И този процес на преминаване с натрапчивите мисли е минимум 3 месеца работа. Защо? Защото те са строго индивидуални. Ние тук, аз конкретика не получих за натрапчиви мисли в случая, но тогава, когато започнем да работим, когато имам конкретика, когато зная над какво работим и какви са тези мисли, ще мога да бъда много по-конкретна и да ти кажа така, така, така. Да, на вас ще ви дам, разбира се, този запис. Всички останали, които ще ви помоля този запис да го ползвате само за себе си, само за вашите нужди. Вие всъщност ми кажете само откъде сте се свързали с мен, дали сте в Телеграм и да ми изпратите. Да, просто искам да ми изпратите. Екатерина я имам във Фейсбук, но Ивето и Мария добре в Телеграм, в смисъл да ми намерите, да ми покажете някакъв вариант, в който да се свържем, защото аз в общата група в Телеграм няма да оставя този запис. Но ми кажете, прави ли ви смисъл всичко това, помогна ли ви и да ви кажа как да продължите нататък да направите това упражнение със себе си. Тук ще ви покажа един случай, в който преди да ви покажа обратната връзка на част от моите клиенти, имахме един случай с една дама, която беше дошла при мен за това, защото тя дойде при мен да отработва чувството си за вина. Чувството и за вина беше за това, защото тя наложи й се да замине за чужбина, тъй като в България живееше в много токсична връзка и съответно тази токсична връзка тя трябваше да я напусне. И варианта, в който тя да бъде щастлива и да бъде добре, беше наистина да отиде в чужбина. Тя вече беше отишла в чужбина в периода, в който ние се запознахме. Т.е. тя е напуснала токсичната си връзка и съответно обаче и се наложи да остави родителите си в дом за възрастни хора. И беше дошла при мене буквално за да отработи своето чувство за вина, защото се чувстваше много зле заради това, че е оставила родителите си там, много страдаше, чувстваше се като предател спрямо своите родители, много плачеше и така нататък. Буквално за 3 сесии с нея отработихме чувството и за вина. След четвъртата ни сесия, това означава значи в рамките на един месец, защото сесиите се правят всяка седмица по един път. Съответно, какво се случи? В рамките на тези 3 сесии, реално, първите 3 седмици, тя отработи чувството си за вина и вече го нямаше. В края на третия месец, по принцип, със всеки един човек аз работя минимум 3 месеца. Защо е така? Защото в началото, както сега в момента, всичките тези неща, които ви ги дадох като пинове, са ви всъщност моменти на осъзнаване. Това са едни нови невронни връзки, по които вие вече започвате да мислите, започвате, аз както го казвам, започва да се отварят файловете за нови осъзнавания. И съответно, за да можете да създадете нов модел на поведение, нов модел на мислене, тези невронни връзки трябва да бъдат засилени, защото те много бързо се разпадат. Ако вие не започнете почти веднага, ако започнете да отлагате и да го мислите и пак след месец, 2, 3, година, 2, 3, тези невронни връзки и този наш разговор сега, той ще остане като една непрочетена книга, която сте оставили някъде отзад на рафта и от време на време си кажете, да, там имаше една книга, да, тя е много хубава, но по-нататък ще я погледна. Но това няма да ви върши никаква работа. Идеята на това нещо е, всъщност човек колкото се може по-бързо да започне да работи за себе си, за своето благо, за своята връзка, за своите взаимоотношения, за своите постижения, за това да започне да живее живота на мечтите си, както обичам да казвам. И тук в случая тази дама беше дошла при мен ето, това се опитвам да ви обясня, беше дошла при мен с идеята просто да работим за нейното чувство за вина. След третия месец тази дама, когато отиде в чужбина, тя отиде просто да живее там. Изобщо не беше отишла с идеята нито да си купува жилище, нито да си купува кола. Просто беше отишла да отиде на една квартира, да живее, да промени живота си, да се освободи от токсичната връзка с мъжа, с който беше и да се отърси от всичко това, което и се беше случило тук в България. Съответно, след третия месец тази дама капарира жилище и си купи кола. Това беше нещо, което тя изобщо, това беше тема, над която изобщо, за съжаление, само че този файл няма как да го видите. Ето тук. Тук тя казва, че това е нямало как да го постигне, без да работиме ние. Тя дори не беше и мислила такова нещо. Тя дори не беше мислила такова нещо
да си купува ново жилище, да си купува кола. Изобщо не очакваше, че тя може да има такива постижения. Реално човек, когато се освободи от блокажите си, той излиза от детската позиция, влиза в позицията на възрастен човек и влизайки в позицията на голям човек, той започва да постига неща като за голям човек. Защо? Защото Вселената как работи? Вселената ни дава това, от което ние показваме на каква възраст сме. Ако ние показваме на Вселената, аз съм на 3 годинки, аз съм на 5 годинки, аз съм на 6 годинки, Вселената няма да ни дава тези неща, защото тя ни пази, тя ни предпазва. И казва, това малко дете, с това мислене, аз не мога да му дам тези ресурси като на голям човек, както ние не можем да дадем на 2 и 3 годишно дете пари и да му кажем, отиди да напазаруваш. По същия начин е и при нас. Ако ние даваме на Вселената такова послание, аз, нали, непрекъснато излъчваме такива сигнали, аз съм в позицията, в която не мога да взема решение. Аз съм в позиция, в която ще контролирам света, ще нареда целия свят. Вселената казва стоп. Не, ти трябва да пораснеш, да влезнеш в позицията на възрастен човек. И тогава, когато се освободиш от тези блокажи, на практика тогава се случва така, че започваш да живееш наистина по нов начин и получаваш ресурси и неща, за които дори не си се сетил в момента или съвсем в началото, когато си дошъл при мен. Така че, дайте ми ваши координати или ми пишете в Телеграм да се свържа с вас, да мога да ви изпратя запис от тук и ако желаете, разбира се, да работим, насреща съм. Така че това е за сега от мен. Друго, което бих ви оставила като домашно, е както поставихте в ляво тези неща, които бяха като задача, сега ги погледнете с сегашните си осъзнавания и си кажете, добре, сега в позицията ми на 34 годишен човек или в позицията ми на 40 годишен човек, как бих реагирал? Какво бих направил? Напишете си го това, смятам, че ще имате съвсем различни отговори. Добре, пожелавам ви на всички една хубава вечер. Свържете се с мен, за да мога да ви изпратя записа. И до скоро!